Добре, днес ще поговорим за Remote Administration. Първо защо ни е и после какви неща може да правите. Така, отдалеченото администриране в общи линии е най-доброто приятелче на дигането на телефона и обаждането на братчето, отиде в съседната стая при мама и натисни еди кой си ковиш на компютъра, защото не мога да ви обясня какво е филе. Това е много сложна операция, която обикновено трябва да постигнете или да се обадите на секретарката и да свършите някаква работа по-сериозна. Да си предвата. Да. Така. Да. Защо ни е нужна ремонт администрация? Защото това е свързано с сигурността толкова много. Много често се налага по някакъв начин да администрирате компютър, до който нямате достъп в момента. Много голяма част от случаите преди години трябваше да се обадиш на някой да притича до там или вие да фанете влака и да отидете до съответния град да оправите този компютър, при което този компютър много дълго време е извън строя, докато вие отидете и там. Това най-вече е света на Windows, защото повечето Unix-и още изначален от първата им, от създаването си, имат сервис, с който може remotely по някакъв начин през мрежата или някакъв друг кабел да се вързвате до тази машина. Обикновено ремонт администрацията се случва не през телефон, през TCP връзки, т.е. имате някакъв, използвате TCP протокол някакъв, т.е. протокол, който използва TCP, така да кажем по-точно. Имате различни видове ремонт администрация, имате графичния юзер интерфейс, който повечето от вас са свикнали, имате текстов юзер интерфейс, който не сте свикнали, ама ще свикнете, и имате конзолен интерфейс, това е директно по кабел. И това е малко по-различно, за което ще говорим малко по-нататък. Зависимост от това с каква операционна система сте, с какъв софтуер сте, има различни имплементации, които може да използвате. Някои са portable, т.е. може да работят на, на различни операционни системи и дистрибуции, други са за точно определен вид операционна система. За какво се използват най-често Remote Administration? Трябва ви да достъпите някой сървър, когато той е крашнал. Тоест, не може да го достъпите по стандартния начин, по който сте свикнали. Трябва да го достъпите да видите какво се случва, примерно на екрана на този сървър. Това е малко странно. Това не сме го включили в лекцията, съжалявам. Едни устройства KVM се наричат, които трябваше също да включим, сега се сещам. Освен за сървърите, обикновено мрежови устройства също се администрират ремотли. Много рядко, веднъж след като е сетъпнато едно устройство, един switch, рутер, някой отива физически от това устройство, за да го пренастроя. Всеки път някой се вързва на съответния порт на това устройство и прави допълнителните настройки. Освен това, странните неща, за които повечето от вас не се сещат, са Power Management. Това са UPS-и, това е захранване на компютри, захранване на осветление, захранване на всичко, което имате примерно в Data Center или в фирмата си. Аз правя ремонт администрация дори на кружките си вкъщи. Така, освен това, климатизацията, супер голяма част от климатичните системи вече новите, една сградна инсталация, не, не говорим FMI, защото тук отива параджията, да пали парното. В моя случай, примерно, аз отивам на едно web интерфейс, че цъкам запали парното. Отивам на генератора, натискам едно бутонче, запали генератора. Ако искам да го тествам ръчно, защото автоматично се случват тези неща. Съответно, какво се получава? Вие имате достъп, физически достъп, го приемете все едно, до тези устройства. Това е Remote Management, за който ще говорим днес. Къде по-точно се случва това нещо? Обикновено в дейта центрове най-често, в локалната мрежа, например, да не ходите в съседната зала, да не слизаме до зала 200, до зала 100 и така нататък. Просто той би се обадил, кажи ми IP адреса на тая машина, аз ще се оправя там нататък. Обикновено така се получават нещата. Едно интересно нещо е софтуер апдейтите, които се случват през ремонт менеджмента. Има много случаи, в които трябва да се направи софтуер апдейт, който изисква устройството да е power off-нато и в момента, в който се включи устройството наново, тогава ръмва софтуер апдейта. Примерно апдейт на рутер, апдейт на switch, апдейт на фърмуера на дадена write карта или нещо друго, на контролер, който вие използвате в момента, т.е. не трябва да бъде използван операционната система от някакъв нормален софтуер, трябва да бъде в режим, в който само BIOS-а, системата може да го използва. Това пак се случва изцяло през ремонт администрация.
за да не се занимава телефоните всеки път с един USB-та, една клавиатура и един монитор до тази машина, за да направите това, този апдейт. Така, имате установяването на връзка е първата част от ремонт администрацията. Не, първо трябва по някакъв начин се свържем. Казахме TCP протокол. Отгоре в 99,9% от случаите използвате някакъв друг протокол, който обикновено е с някакъв encryption. Тоест използвате най-често SSL TLS отгоре, по-често, по-разпространеното, или някаква имплементация на подобни криптопротоколи. Имаме и plain text remote администрация, което не препоръчваме, но ще обясним защо малко по-късно. Така, съответно, втората стъпка, след като се установи връзката, да си комуникират клиента и сървъра какви криптоалгоритми поддържат, да се разберат какво криптиране ще се използва, след това вече авторизацията с ключовете, дали ще се използва ключове, пароли и така нататък, зависи вече пак от самата имплементация. Сесията. Какво означава това? Значи, първия път, като се вържете към една машина, да кажем, това е един Windows, оставили сте си Firefox отворен на този Windows, искате следващия път, като се вържете на тази машина, реално, с същия юзер и същата парола, искате отново да видите същия Firefox, ако този сървър не е рестартиран. Не, така. Това е идеята за сесия. Тоест, веднъж вие като сте се вързали с този юзер и на този парола, освен ако експлицитно вие не сте казали на сървъра от другата страна, аз се логаутвам, да ми прекрати тази сесия, затвори всички програми, които съм стартирал. През повечето време сесията остава активна на сървъра и чака просто вие да се логнете, да се авторизирате отново към този сървър, за да ви джойне към абсолютно същата сесия. Защо го разказваме това нещо? Защото има преди години имаше атаки точно върху това, че сървърите поддържат мултипъл сесии на Пенчо, на Иванчо и така нататък. И изведнъж Пенчо успява да се логне с сесията на Иванчо в неговия ремонт десктоп. Не, някакси не е много желателен ефект. Така. Освен реално достъпа до тая машина, повечето ремонт менеджменти се използват и за предаване на данни. Разбирайте, копиране на файлове, експортване на локални устройства към ремонт машината или обратното от ремонт машината към локалната машина, експортване на информация, разбирайте сокети, TCP сокети от едната машина към другата машина. Това също се прави през ремонт менеджмент. Така, подаването на команди, сега, тук зависи какъв интерфейс използвате. Ако е графичен интерфейс, подаването на команди е натискането на бутончета по интерфейса, не така. Ако обаче това е терминален интерфейс, това, което ме виждате всеки път на моя терминал да пиша някакви командички преди лекция, тогава обикновено можете да изпълните и да подадете само команда на отсрещната машина, без реално да отваряте някакъв друг интерфейс към нея. Само да изпратите командата, което е много приятна функционалност на Remote Management. И да получите output от тази команда на вашата машинка. Последното нещо е затваряне на сесията. До тук някакви въпроси? Добре. Така, вече влизаме в по-специфичните неща. Remote Desktop RDP протокол. Това е на Microsoft Remote Management протокол. Тоест, ако искате да се вържете към един Windows, вие трябва да използвате този протокол. Remote Desktop не е enabled by default, защото има security проблеми, но все пак, ако вие врънвате някакъв сървър, това е единствен начин, дефолтен на Windows, да може да се вържете към тая машина. Т.е. не ви позволява нищо друго стандартно. После може да инсталирате други софтуери, с малко ще ги засегне от тях. Така, влиза от Windows NT нагоре, т.е. от много години се използва това нещо. Проблема е, че зависи от лиценза, който сте си купили, ви ограничава до брой потребители, които едновременно могат да работят на една машина, което е малко досадно. Повечето non-enterprise лицензи ви позволяват един юзър да се вържи и другите не могат да се вържат на тая машина, което е досадно, да. Как работи цялото нещо? Имате си един Windows. Това Windows по принцип е графичен интерфейс. Този графичен интерфейс работи като се правят някакви API call-ове към фреймворка отдолу. Това, което прави Remote Desktop протокол е, вместо да ви прерисува всеки един прозорец,
което е напълно безмислено, взима контента на този прозорец като текст, като размери, които трябва да има всяко едно бутонче и така нататък, взима ги и ви ги показва и ви ги изнесува на вашия си компютър. И всеки път вие като натиснете бутончето, той изпраща API кола към Windows-а, а не реално това, че ви сте натисне е бутон X, разбирате ли? Което много намаля трафика, който се използва, тъй като не генерирате видео, което е доста тежка операция обикновено. Все пак има някакви неща, които трябва да ви предаде протокола като графика. Нали? Примерно, ако отворите една картинка, тази картинка трябва да я видите на другото място. Ако отворите един филм да гледате през RDP, трябва да гледате видеото на другото място. Съответно, това нещо, RDP по принцип не се справя изключително добре с такива големи количества данни, които трябва да предава. Интересните неща, които има RDP, другите нямат, по принцип е това, че може да направите мапинг на устройство от вашия компютър, което да използвате на сървъра от среща или обратното от сървъра към вас. По-честия казус е от сървъра към вас, много рядко от клиента към сървъра, и за от клиента към сървъра имаше някакви специфични трикове, да трябваше да се правят, може вече да се умахнали. Информацията ми е за, какво беше, Windows 2000? Малко съм назад, да. Не, за данните е отделно. За видеото е проблем, защото видеото много трудно се компресира. И като видеоданни се предават почти в RAW формата, в който ги виждате на екрана, което е много, много голямо количество данни. За предаването на файлове той се използва отделен TCP стрим, така че няма никакъв проблем с това. Но пак имайте предвид, че по мрежата, съответно не е оптимизиран протокол за предаване на файлове. RSync е един такъв протокол, който е оптимизиран точно за предаване на файлове, копиране на файлове. RDP не толкова. Тоест, може да се свършите лесно работа, защото е copy-paste. Драгваше тия файлове от тук на другия компютър и те си отиват там. За удобството може да жертвате на 10 мегабита, 20 мегабита на перформанс. Сега това е удобство. Ако искате перформанс, ще си пуснете нещо друго. Другото интересно нещо е клипборда. Реално може да шерзвате клипборда, който имате на ремоут машината, с клипборда, който имате на вашия компютър. Тоест, когато копирате нещо с Ctrl-C на ремоут машината и дадете Alt-Tab на вашия компютър, това се намира и във вашия клипборд на вашия компютър, което е супер удобно. Много неприятно е, примерно, като аксесваш виртуалка на твоя си компютър, да можеш да копи-пейстнеш нещо. Не е супер досадна част от това да ползваш виртуална машина, но все пак с ремоут десктопа тия функционалности ги имаш. Сесиите, едно интересно нещо е, че може да споделяте една сесия с други хора, т.е. вие сте се логнали с вашия юзър, давате си юзъра и на друг потребител, той се логва и двамата месеца една и съща мишка. Не, интересен казус е в това. Какво? Сори. Това ли беше? Така. Сега ще се оправи. Така, няма да видим ли... Windows. Това живо ли? Това сигурно е живо, чакайте, няма как монитора е там само. Аха. Power saving, този екран го махна. Добре. Така, само да видим. Видео записваме още. Добре, така. Една сесия може да се шерва от повече от един потребител. Там съответно имате малък проблем с синхронизацията на това, че имате само един поинтер и една клавиатура. И двамата като пишете едновременно, могат да се случат разни неща. Но пък е удобно, когато вие искате да покажете на някого какво точно правите на трета машина. Вие си работите на вашия си лаптоп, ето Боян си работи на неговия лаптоп. Избираме някаква друга машина, двамата се логваме там и Боян ми показва на тази машина какво се прави. Аз не пипам, аз само гледам, защото като пипна мишката, му места не в мишката. И става малко разногласие. Който от вас никога не си е вързвал две мишки на компютъра, пробайте да видите за какво стана въпрос. Възстановяване на сесията, очевидно го поддържа, много хубав фичър, може да оставите сесията работеща с вашите програмки и пускате си 3D Mark тестовете на тази машина и след това, след 1-2 дни отивате в логвата си, виждате резултатите, сейвате си резултатите и затваряте чак тогава сесията. Това, че вие не сте затворили сесията, това не означава, че някой без юзер и парола може да се логне и да ресторне тази сесия. Той трябва отново да се авторизира.
В миналото различни такива ремонт менеджмент технологии са имали този проблем с това, че ако оставите сесия, която не е затворена и не е вързана в момента с ремонт клиента си, това е проблем. Примерно SSH 1 имаше точно такава атака. Реюзване на стара сесия. Сигурността 128 RC4 сайфа. Така, наблягам на RC4 сайфа. Така, много е стар. Не, информацията днеска е верифайна, защото си мислех, че все пак са излезли с по-нови неща. Не, не са излезли с по-нови неща. Това се води за силното криптиране. Има едни FIS 140 стандарт 1, 2 и 3, които са там на американците approved допълнителни сайфери, които се водят за Secure. Можеш тях да е най-бълнеш. Сега, следващия слайд е по-интересната част. Значи за физата там. Вие си четете, тук аз ще ви говоря за физата. Значи, сетъпът си RDP. Стандартно, за да сте сигурни, че това нещо ще работи между вашия клиент и вашия сървър, използвате най-несигурния енкрипшен, а може и без енкрипшен. Значи, до 2000... кой беше, бе? 2008 ли беше сървър? RDP-то, за да сте... Не, в документацията на Microsoft, като чето днес това нещо, се сетъпва без енкрипшен, за да сте сигурни, че може да се вържете един към друг. Така, след това препоръчват encryption, но slap encryption и по принцип в Enterprise, на setup guideline им за Enterprise, е да се използва FISA compliant cipher. За съжаление не успях на някакво време сега тази вечер да проверя какви са FISA compliant cipherите, но това, което е написано на страницата на Microsoft, там документацията, отдолу от коментарите на хората е, първо, ако използвате FISA Compliant Security-то, трябва да сте сигурни, че от двете страни ползвате една и съща версия на протокола, последна, защото иначе ще имате проблем, няма да може никога да се вързате между едното и другото нещо. Ако ви е по-стара версията на FISA Compliance-то на сървъра, трябва задължително да даунгрейдните RDP клиента, на който използвате. Което се оказва, че е проблем с Windows, защото той иска да ви държи само последния софтуер. И тъй като този софтуер идва от Microsoft, може да се окаже, че трябва да се държите виртуалка с по-стар Windows, за да се вързате към вашия сървър. По етапът е, че се оказа, че много хора държат insecure RDP-та. И тук е така, 2012 година RDP-то има Remote Code Execution, ама е така мъжката Remote Code Execution, който единственият му solution, докато не излезе фикса 2 месеца по-късно, е вие да си спрете RDP-то. Ако имате RDP publicly available в интернет, имаше даже tool, който автоматично го открива и го експлойтва. Така, тези неща тук на слайда мисля, че ще ги прочетохте. Интересните неща, които мен много ме забавляха днес, когато правих този слайд, беше, че по принцип by default RDP-то не логва никога failed attempt-ите. Тоест, ако има някакъв failed login, вие няма да разберете. За да може да го нацъкате това нещо, тя да цъкнете на 6 отделни джамчета и там вътре има една опция, където трябва да изберете за failed логините explicitly, че искате да се логват. Това е много скрито. Един клиент на Microsoft го е документирал под тяхната документация в коментар с едно линкче. Ако не четете коментарите на тяхната документация, you are fucked, majorly. Така, мисля, че няма какво коментирам. Ако имате въпроси към RDP тук. Следващото. Добре, следващото. Така, да? Предвид, че има толкова много проблеми, това е алтернативата. Следващото. А, добре. Така, по принцип трябва да кажа, че последната версия на RDP е ушким секюра. Мен лично ме притеснява това RC4 там, дето го пише навсякъде. Въпреки, че навсякъде твърдят, че е secure и наистина аз няколко бързи сърча днеска не видях някакви сериозни проблеми с сигурността на последната версия на RDP, мисля, че е 10 протокола. Не мога да ви кажа колко е secure. Не ползвам Windows от години. Така, VNC е следващото нещо, което може да използвате. Virtual Network Computing, окей. Това е идеята на този софтуер, да спуснете сървър на вашия си компютър или на вашия сървър, където VNC-то ви кепчерва екрана, този екран, с който вие сте се логнали, графичната ви среда. И тук, за разлика от RDP-то, ви предава реално картинките, изрисува ви всяко едно нещо.
И ви го предава по мрежата и го предава на някакъв клиент, който е VNC клиент. И от другата страна гледате видео. Клиента от друга страна пък кепчерва вашата мишка и клавиатура и предава тази информация към сървъра от другата страна. И сега като ви разказах това нещо, веднага губите клипборда, мапингите на драйвовете, копирането на файлчета, въобще всичките тия хубави функционалности, които имате в RDP, изчезват. Точно затова много хора използват RDP. Хубавото нещо на VNC-то е, че поддържа различни методи за авторизация. Много функционалности, може да се сключва, може да с пароли, зависимост как се го настроите и зависимост от имплементацията. VNC е свободен и мултиплатформен софтуер, т.е. може да си пуснете VNC сервер на Windows, на macOS, на Linux, на Unix, няма никакъв проблем. Може да си пуснете клиента на Windows, на Linux, на Unix, на macOS, няма никакъв проблем. Имате си VNC клиенти дори за Android и iPhone. Така че можете да правите remote administration на машини и през телефона си, без абсолютно никакъв проблем. Може би има и за RDP, не съм гледал, просто не се занимавам с Windows, както казах. Така, има, самия VNC протокол е доста simple, но отгоре си той е направен да е pluggable и съответно има разширение за допълнително компресиране на данните, като точно това прави голяма разлика между имплементациите. Не, дали ще ползвате какво беше, Rapid VNC или Tight VNC, може да има огромна разлика в скоростта, която вие използвате, скоростта, с която вие виждате екрана. Също много зависи на коя имплементация ще използвате, ако гледате примерно филм на отсрещната машина, ако гледате просто на вашия екран. И сега, като казах филм, представете си следната ситуация. Вие използвате някакво компютърче, което е с 506 МГц процесор, дето е адвансиран във видеото, колко да имате някакъв екран. Обаче гледате примерно 1080p филм от другата страна на другия компютър, където се рендърва това нещо. Единственото нещо, което ви трябва, е да може да го посрещнете при вас. Много често RDP, VNC и подобни технологии се използват точно за да може, вместо да купувате много мощен компютър за всеки един, на който му трябва, взимате един огромен мощен компютър и всички ремонтли се логват на тая машина и всеки си ползва неговия по-слаб компютър. Много често това сме го правили, когато софтуер е много тежък и изисква по-мощна машина. И тук много често, разбирате, аз това съм правил още като имах 486. Много години. Така, сесиите, също нещо като с RDP, може да споделяте сесия, може да имате повече от една сесия за всеки един юзър, доста удобство имате в това отношение, може да го направите на една машина, ако имате повече от една графична среда, това вече е Linux Unix Specific, може да пуснете multiple VNC сервер за всеки един юзър с неговата графична среда. Така. Да, за авторизацията имате SASL, имате Kerberos, имате дори HX509 авторизация с VNC. Така, TeamViewer. Това е също друга алтернатива, това е много разпространено последните години. Изцяло proprietary, няма нищо open source, докато VNC-то има изцяло open source, т.е. и сървъра, и клиента, основните имплементации са open source. При RDP поне клиента е open source. Имате възможност да си свалите open source клиент. При TeamViewer това е изцяло proprietary, трябва да си плащате за него. Тоест, closed source има безплатна версия да го ползвате, да се вързвате към една машина, но повече от един юзър не може безплатната версия. Има някакви annoyances, но върши работа. TeamViewer има много добра компресия, изключително хубава компресия има за, как го кажа, за връзки с голямо latency, на мен това ми хареса много. Видеото в принцип е с доста добро качество, честно казвам, аз ако трябва да сравнявам VNC и TeamViewer, TeamViewer има по-добри качества в това отношение. И проблемите, които са свързани с него, последните версии са с cloud авторизация, което означава, че някой ви открадна акаунта за TeamViewer, вече може да се логне на всичките ви машини, които вие сте си инсталирали с този TeamViewer, с вашия си акаунт. Пак е мултиплатформен, т.е. има си клиенти и сървъри за Linux, Unix, macOS и Windows. Няма никакъв проблем, може да се свързвате от Windows към macOS без никакви грижи. За шерване на екрана, да си покажете нещо, да свършите нещо набързичко, доста удобно.
Честно казано, това е де-факто стандарта, според мен, от моите познати, които знам, които администрират Windows, и това е начинът, с който се администрират клиентите. По-лесно им е, по-удобно им е, отколкото VNC, и го смятат за по-секюр, отколкото RDP. От друга гледна точка. Миналата година, декември месец, може би една седмица преди Коледа, излезе едно адвайзър, в което пише, ако не се апдейтните, вие сте вънърабъл, някой може да се логи на вашата машина. Не, съкратено. Това е много интересен казус, защото една седмица преди Коледа вие тъкмо сте рапнали всичко за ваканцията, за почивка, и изведнъж трябва да апдейтните абсолютно всички сървъри, които имате, защото не е сигурно кога може да се логне на тях. Това, че е closed source, лично мен, за мен му сваля сигурността. А това, че има и cloud авторизация, още повече. Така, Fixed Windows System. Това е основният графичен интерфейс на Linux и Unix. Абе, macOS и той ползваше Higgs до едно време. Не съм сигурен с Higgs или ползват тяхна си, знаят вече ползват тяхна си имплементация. Нещо друго. Добре, какво е Higgs Window Manager? Higgs Window системата като цяло е възможност вие да използвате графичната карта, за да направите много голяма резолюция. Разбирайте, не да минете на 80 по 20 колони, ами да сте на резолюция. Примерно 1024x768 се смяташе много едно време. Но да кажем 1920x1080 стандарта за тия години. Това е много голяма резолюция. Това са много наброй точки. И идеята му е, вместо да се занимава всеки един софтуер да изрисува всяко едно нещо, Higgs-а като Windows Manager, като Windows система, ще се занимава да изрисува всичко и ще дава API-та надолу на програмите, които да изрисуват бутончета, да изрисуват текст, да се рендърват картинки и всякакви други подобни неща. Съответно, това е API. И отгоре му вие го обличате с едно нещо, което се наричат Window Manager. Window Manager-ите ви изрисуват бордерите, слабви хиксчета на екранчето, някакви такива бутончета. И вече с този Window Manager и с хикса отдолу, вие рисувате някакви интерфейси. Тия интерфейси може да ги предавате през мрежа, защото са API-та, което е готино. Тоест имате си протокол да си говорите с всяка една част от хикса, и това ви прави Remote Administration изключително лесен и удобен за Higgs-а специално. Това е и най-старата система, от коя мисля, че на 92-та ли беше година за заработена. Най-старата графична система, която има все още се ползва. Така, имате разширение на Higgs-а за всякакви неща, които искате да направите. Има с Higgs, има софтуерни драйвери за мишка, за видеокарта, за клавиатури, за всякакви други такива периферни устройства. Не говорим за USB, говорим за периферни устройства, с които бихте боравили с графичната среда. И съответно, щом има тия драйвери, има API-та за тия драйвери. Така, имате виртуални сървъри, разбирайте, не е задължително да имате монитор, за да пуснете Higgs графична среда. Вие може да пуснете Higgs графичната среда и някой просто да се вързва към нея и да ви използва компютъра да смята къде да излизат тия бутони и така нататък. Това е много важно, защото точно за това е разработен. Терминали, примерно, ако вземем един лаптоп, както са лаптопите в момента, само че като му извадим мощния процесор и му сложим едно малко процесорче. И като му извадим хард диска, като му извадим ръмта и като му извадим и почти всичките портове и оставим само една клавиатура, мишка, монитор и един кабел, който се възва за към централния компютър, това е бил терминал, който се възва към Higgs. И това нещо го направили възможно най-леко като интерфейс, за да може да рендърва с супер малък процесор на този терминал екранчетата. Така, важното нещо, имате различни дисплей менеджери, чували сте за KDE, GNOME, HixFace, така нататък. Тези дисплей менеджери ви правят, както казах, различни очертания на прозорчето и освен това
Едно от интересните неща е, че Higgs сървъра ви дава възможност да имате една променлива, environment променлива, която се казва дисплей. И тая променлива, в нея записвате какво сокета, на който трябва да се вържете към вашия Higgs сървър. Съответно, едно от интересните неща е, че вече може да пуснете application на друг компютър и да му кажете, че сокета му към Higgs сървър е на вашия компютър, примерно. И тогава вие пускате, примерно, Firefox на една машина на 100 км от вас, а екрана на Firefox-а, т.е. бордерите на прозорчето, бутончетата и това, което е вътре в апликейшена, излизат на вашия компютър. Така, ще излезе сега. Ако не покажа пак Windows-а. Да, пак ще покажа Windows-а, така е. Който трябва да го спрем. Кончо. Няма Windows. Се задържа на кончето 15 секунди. Ами, изгасна на учене. Само така. Да, става. Добре, така. Така. Тези различните графични менеджери имат и различни логин менеджери за Higgs-а. Съответно, може да имплементирате доста различна авторизация към Higgs-а. Абсолютно всичко работи с Higgs. Аз не знам нещо, което да не може да се направи Higgs да ви авторизира. Това е като пама на Linux. Всичко може да авторизирате. Така, питай. С това ли нещо се връзват тези, които ползват рампамета за биткоин, си това, което се заплаща, как да кажа, за прием, като използват компютрите за машинки или за... Не, Боян ще говори за SSH. Това е графичен интерфейс, точно да можеш да стартираш графични програми от другата страна. Ето ви от една сървъра горе, през някаква мрежа, се връзвате към дисплей менеджера и имате връзка към програмите, които са от другата страна. Те са на другия компютър, те не са на вашия компютър. Вашия компютър може да, не, може да ви е много мощен компютър, но вие като се вързате по този начин, той става изключително тъп терминал към отсрещната страна и използва мрежата. Работи доста добре, аз съм гледал преди 17-18 години съм гледал на 100 мегабита видео с Higgs протокола. Да, 100 мегабита. Етернет. Етернет, 100 мегабита. А на какво разстояние помниш? Помня, да, мисля, че беше към 6 км. По-скоро 5, да кажем. Бяхме два различни квартала на града. Така, авторизацията е много интересна на Higgs-а, защото тя има няколко механизма. Вариант едно ви е най-простия с хостове. Казвате, тая машина, това IP има право да достъпва Higgs ресурсите при мен. Което е готово. Обаче, ако зад едно IP се намирате много хора, както за НАТ говорихте ли вече? Да. Значи при НАТа. Както се случва при НАТа, най-малко не е добър начин на авторизация вече. Съответно, имате друг вариант, при който се използва Magic Cookie. Просто това е един хеш, който се разменя по машините. И когато този хеш съвпадне реално, вие можете да се логнете на тази машина. Имате Higgs Authentication Forwarding. Това ви е, ако искате да използвате авторизацията на Higgs-а, за да се логнете някъде, това Боян сигурно ще засегне после на SSH-а. И имате Higgs Session Forwarding. Тия двете неща са различни. Higgs сесията ви е реално прозорчета, дето сте отворили всичките, да може да ги форварднете някъде другаде. Това, което правим с дисплея. Експортваме дисплей. Информацията, екранчето излиза на нашия компютър, а пък апликейшън е на друго място. Ние форвардваме сесията си. Контрол на достъпа, най-добрият начин за контрол на достъпа е файлъл към това нещо. Сигурността на това нещо, лоша. Стандартният Higgs протокол не поддържа криптиране. В по-нови версии има вече поддръжка на криптиране, но точно като RDP не е стандартния, дефолта, няма криптиране. Имайте го предвид. Съответно, мен да ми дал много лесно се прави на този протокол, даже наистина тривиално да вкарате ново прозорче в Higgs сесията. Изключително лесно. Аз съм си играл това нещо да го правя преди години. Наистина, тогава беше забавно. Да си правиш такива експерименти. Портовете не са само тези, но тези са стандартните по принцип. Това, което бихте и желали да направите е по-скоро, когато се пуснете вашия Higgs сервер, да проверите той на кои портове слуша и видите портове да си ги файлоадвате на вашата машина и да си файлоадвате достъп
от IP-та, на които вярвате. Така, някакви въпроси за Хикса, да? Като си сложиш, защото нали имаш Хикса, в който трябва постоянно компютър и се вързваш с него и твой компютър. Да. Но пак не ставаш някой порт. На твоя си компютър обикновено през Linux socket се случват нещата, но може да бъде настроен и по TCP. Ми, няма причина, освен ако примерно не искаш да се вързваш към хикса ти по TCP отвънка от друга машина, тогава можеш да го оставиш само на TCP и винаги имаш и от двете. Ако искаш да си пусна 10 и по нещо време, това означава, че трябваше да направиш TCP? Не. Значи хикса, настройката да си пусна два екрана, примерно един екран тук на проектора и един екран на екрана на лаптопа, като са примерно два отделни юзера или с едното е с CD, другото е с GNOME, просто си го пускаш с малко по-различен скрипт, но иначе може да стане, не е никакъв проблем. Но това е, това е различно от да поддържаш два монитора. Двата монитора са... Това е да пуснеш две отделни сесии, това са два, може да бъдат два отделни юзера. Не е никакъв проблем. Но ще бъдат, примерно, за да мож... ако искаш, може да ги направиш и на един и същ монитор, но тогава трябва да си асайнеш клавишна комбинация, с която да свичваш между един и другия. Не е никакъв проблем. Примерно Ctrl-Alt-F7 ти е едното, Ctrl-Alt-F8 ти е другото. Вие си ако нарисува с Хикс, с кого? Вие си не рисува с Хикс, рисува но, видео. Но ти дисплеява някакви неща на теб, как работи, с какво ги дисплееваш? Дисплеява и рисува, но и буквално... Значи той е... Видео ти показва. VNC-то е много платформено, тъй че на машината, на която е клиента, тя може да е Windows, тя може да няма Хикс. Да, само че е много специфичен кодек използва. Машината, на която е сървъра, нещо, което прави, там кепчерва скриншот на целия екран и го пакетира. Реално това, което аз правя с скрин кепчера за да заснема видеята за курса, абсолютно също нещо прави VNC-то, кепчерва ти целият екран, само че му сте го записва на диска и го праща директно по мрежата. Разликата обаче с това, което аз правя, че аз използвам доста добър кодек, за да запиша нещата на диска, за да мога да ви кача после да се видим и с по-добра резолюция, докато VNC-то използва кодек, който основната му работа е, че той е оптимизиран за цветовете на дефолтните цветове на Windows и дефолтните цветове на Linux, въобще на апликейшните. Освен това оптимизиран за ниско лейтънси, т.е. там целта е като цъкнеш да не чакаш 5 секунди да се справи кодека да го покомпресира малко и тогава да ти го даде. Нали, там просто като много често се случва, като ставиш много рязко предвижване на прозорчета, да остават артефакти по екрана, защото кодека точно е оптимизиран прекалено много за лейтънсито и тия неща не са му свързани. Това е acceptable trade-off. За да може да и все пак да видиш, че си преместил прозореца, вместо да окей, останало бутончето малко по-надясно също излисува, но ще му мине, не, ще изчезне след малко. Добре, мисля, че ще направим почивка. 15 минути.